Срещнахме се, запознахме се, но не помня аз дали ебахме се. С алкохола май попрестарахме се и кът се замисля май попребаха ме. Защо ли пих толкова, защо кажи ми ти? Може би е ген от мои прадеди, или съм първи аз да пия с толкова хъс, а самия ген е да си тъп на гъс. Смисъл има ли да правиме купон, щом ще има секс? През крив макарон, включен плейбек, изключен микрофон, изкуствени гърди на истински пилон. Защо ли пих толкова, защо кажи ми ти? Може би е ген от мои прадеди, или съм първи аз да пия с толкова хъс, а самия ген е да си тъп на гъс. Хей, аплодисменти, флиртуваш с менти и се преструваш, че не си изпила 3 менти. Не се срамуваш да общуваш след бренди, но те първа нема ти отърва, че немам Бентли. Срещнахме се, запознахме се, но не помня аз дали ебахме се. С алкохола май попрестарахме се и кът се замисля май попребаха ме. Защо ли пих толкова, защо кажи ми ти? Може би е ген от мои прадеди, или съм първи аз да пия с толкова хъс, а самия ген е да си тъп на гъс. Хей, аплодисменти, флиртуваш с менти и се преструваш, че не си изпила 3 менти. Не се срамуваш да общуваш след бренди, но те първа нема ти отърва, че немам Бентли.